70 на 100 от средната брутна заплата в общинската администрация. Толкова ще получават съветниците във Враца за работата си в местния парламент. Заедно с него те ще получават и средства за пътни и други разходи, които пък ще са до размера на минималната работна заплата. По 1200 лева пък от тук насетне ще вземат кметовете на 5 населени места в общината. Славослед 1200, Славовирско 1200, Славосадце 1200, Славогорнопешни 1200 и Славоходен 1200 лева. Кметът на Бели Извор Кирил Илиев не беше съгласен с това. Има един класификатор на държавните служители, който е от 10 години и за селски кмет заплатата стига до 1800 лева. Ние сме делегирана държавна дейност, така че каквото вие предложите на Министерство на финансите, такива заплати ще ни дава на нас, кметовете. Но така или иначе вие не предлагате. Има също регламент, в който са регистрирани и вашите заплати. Това е ЗМСМА. И там пише заплата между 30 и 70% от средната заплата за общината, за общинска администрация. Само да ще ви помоля да се придържате към темата на точката. Благодаря. Това е вързано с заплатите. Ако не ме слушаш, слушай ме. Обсъждаме заплатите на определени и точно това правя сега в момента. Не обсъждаме заплатите на съветниците. Обсъждаме заплатите. Аз искам да ги вържа с заплатите на кметовете. Защото, ако не, Владо Христов, поне ти да ми отговориш. В коя община общински съветник взема по-голяма заплата от селски кмет? С тия пари кмета може да прави всеки месец по една улица в едно село или в града. Вие сте толкова лакоми, че не знам какво да ви кажа. Иво Иванов от Възраждане подкрепи емоционалното изказване на Илиев. Смятам, че заплата от 1200 лева на кмет на кметство е малка и това е предпоставка за злоупотреби. Той изтъкна принципа, че ние гласуваме максимума от това за заплатите си. Не случайно групата на Възраждане гласува въздържал се, а в момента ни предстои да гласуваме един по-нисък праг за кметове на кметства. Възнаграждението на кметовете на петте населени места се определя от новосъздадената група кметства с население от 101 до 400 жители и е заложено в перо персонал в бюджета на общината.